Добър вечер, приятели! Здравейте! Честит да ми е новия монитор. Виждате колко е голям. Така. Монитора е 4К. Виждате картината и извите. Честит да ми е. Ще гледате записите на игрите в много по-добро качество. Така. Монитора е Samsung. Закупих си една камерка на Canon. Вече ще ме гледате как играя. Фейскам ще имам. Още тук отворих леко, беше с стиксо кутийката. Отворих я. Не съм я изкарал напълно. Обаче хубава си я. Хареса ми, като ги гледах тези камерки там в магазина. Харесам ви. Викам си, чай да си купа една. И вече ще имам и фейскам. Другото, което искам да ви покажа, това видео ще е кратко. Ето отдалеч как изглежда. Така, вече игрите ще са в 4К резолюция. И ще е красиво. Тук имаме книжки, опътвания. Тук взех допълнителни кабели. Ето ги тук. 2 метра кабел съм взел. Тук дисплей порт, защото самия монитор имаше само един HDMI порт. И се наложи да взема и дисплей порт. Това като HDMI адаптер. Така. Ето тук. Това е опътването. Ето сами може да видите. Кое къде се свързва, какво се прави. Който иска, може да си паузира клипа и да разгледа подробно. Кое как става. Така. Стойки, всичко. Това е опътването и тук много книжки има. Менюто. Всичко ще ви покажа. Така. Гаранция. Друга книжка. Аби литератури само. Какво да се прави? Ето. Втора литература. Абе много книжки има към този монитор. Аз като го взех. Много неща има. И тези допълнителни кабели. Ето. HDMI 4K. Допълнителни кабели. Човек трябва да са апгрейдни. Не може. Стария монитор вече го пенсионирах. Трябва човек да се надгражда. С все нови и нови неща, нали така? Цената, ни питайте цената колко е. Така.
500 лева. Който се интересува, казвам му цената на монитора, 500 лева. Е монитора, 4К. Така, ето стойката, виждате колко е по-голям вече. Вадиме камерата, само да остава и телефона. Ето го тук и микрофона, въпросния микрофон, с който записвам вече. Вече не записвам от микрофона за слушалките, от слушалките, ми вече записвам от микрофона, той е на тръст. Има хубаво аудио. Така. Айде обръщам сега. Така, нека да нагласим нещата. И отваряме камерата. Трябва да се вижда между другото. Я да видим какво има тук. В другата кутийка. Така. Малко съм болен, ама ще ме извините. Кашлям. Така. Какво е това? Каньон. Ето и камерката. То е с USB екстра, да е много хубаво. Да. По-отблизко така. Ето как изглежда. Сега ще отвържем тия кабели и ще я свържа към компютъра. И ще бъде така поставена по средата. Тя е с щипка, да. С щипка. Ще видим как е. И слагаме тук и ще ме гледате и мене. И геймплея. Фейскам вече ще имам. Така. Дайте да развържеме кабела. Дайте и това да направим и ще приключим видеото. Така. Така. Даже си има и хоп. 1080. Мисля, че е добре. Това е Full HD. Ама идеална ще бъде. Я да видим сега. Как са нещата? Магнит ли е това? Как е? Той отгоре има. Така. То може да бъде на стойка, бе. Още по-хубаво. Аз имам стойка. Добре. Ето го USB-то. Ето го и самия кабел. Ето и камерката. Сега свързвам и мисля да запиша един епизод на GTA 5. Да гледате, защото малко позакъснях. Так, книжка няма да я четеме. Всичко е литератури. Еми това ще е всичко. Просто исках да ви направя част от покупката. Е, тук мисля да е камерата, е тук със стойката. Да ми е честит. Вече всичко ще е красиво.
Лека вечер от мен и ви пожелавам. Всичко най-хубаво, машини. Чао от мен. И бъдете здрави, най-вече. Клипове ще има, ама най-вече да сме живи и здрави. Чао!